с над 40% поевтинява цената на природния газ, доставен в България от Русия. Това обявиха в Министерски съвет на Връх националният ни празник. Пред медиите директорът на Българгаз Николай Павлов обясни, че Българгаз ще предложи на Комисията за енергийно и водно регулиране. През месец април цена от 26 лева и 29 стотинки за мегаватт час. Сега цената е 44 лева и 4 стотинки. Редом до него бе и премьерът Бойко Борисов, заедно с енергийният министр Теменушка Петкова. Това идва след антимонополното решение на Европейската комисия и двустранни преговори. На 3 март от Газпром официално се изпратили подписан договор, който предвижда синьото гориво да е с над 40% по-ефтино. Решението ще се отрази на Българгаз, топофикационните дружества и българската економика. Новата ценова формула ще се прилага ретроактивно, считано от 5 август 2019 година, когато Булгар Газ поиска от Газпром Експорт предоговаряне на условията по отношение на цената. Прилагането на новия ценови механизъм ще доведе до разлики в доставните цени, считано от 5 август 2019 до 29 февруари 2020 това ще доведе до суми, които трябва да бъдат възстановени от Газпром на Булгар Газ, обясни Павлов. Булгар Газ счита, че е справедливо всички тези суми. Разликата между цените, действащи към онзи момент, и новата цена и формираната сума да бъдат възстановени на клиентите. Премьерът Бойко Борисов заяви, че има символика в това, че точно на 3 март договорът е върнат, подписан от Газпром. Аз благодаря и на колегите от Руската федерация, винаги сме изказвали своята признателност за жертвите и за освобождението ни и ни върнаха подписан договор с най-голямото намаление от всички държави, заяви Борисов. Телевизия Алфа пита, ще намали ли комисията за енергийно и водно регулиране, цената за потребителите или намалението ще отиде някъде другаде.